Между май с теб и тебе си имаме. Паднаха. Аре, съм тук. Чакай, аз ще пускам 6 без 10, Але, чакай. але. Не, ще такова от двете се смесите, няма нищо остане. Добре. Але. Ливърпул Тогава срещу ще- Уест Броми. На Settings, Да. Options и оттам имаш Let's go, капча, boys. намали си малко микрофон. Къде е Capture чувай. Device? Отиваш на, нали, Options и Capture и там. Ще Да. видиш. Voice Activation Detection, нали? Имаш едно Echo Reduction и Echo Cancellation. Цъкни ги. Кой да цъкна? Reduction? И двете. Последва. Окей, Apple. Да, Форест! това спира. Какъв пропуск? Така, Марио снима, аз съм си приготвил песните. Какъв пропуск на Павчо, умори за- малко. Лелей. Аз съм злия лъв. Кога да нападаме? Малко ще каже. Тотнам са вкарали на Приготвил хълса. съм си паролата всичко. Само цъкам ентър съм вътре. Я ще напиша. 4-0, нали? Да, Повли чакаме Марио сега. Аз съм тук. Ама каза кога влизаме, ти шефа. Let's go. Ай. ще. Ще го е. Channel switched. User joined your channel. Курви бръщи време. Леле, вратар ми терминатор. Девиде, какво става с моста, бе? Ой, сега Татко, сам майка срещу ти ще е вратаря. яла да се биме буклук. Един път ти ще чукам с травата. Разбрани мишка. Айде, Дачко, хари бе! Къде си бе? Искам да взема сестра ти и да я You were banned from the server. И какво стана, Марио? това беше бан. Рип. Ето.